Има защо да опиташ, защото има кой да те подкрепи. Мотивационни работилници "Има защо" е инициатива за общуване и подкрепа на младежи в ученическа възраст. Може би как да ги забелязваме, има начин по който да сме до тях, че не е нужно само да седим и да мълчим. Мисля, можем да сме с тях през целия процес. Различно е, когато ние сме в самата ситуация и го изживяваме. Реално ти наистина, като ги изписваш, е доста по-различно, е доста по-трудно да говориш това. По-голяма представа има, защото ти знаеш горе-долу на теория нещата, но когато ти се обяснят в по-прав текст, ти научаваш повече за тях. Като това за контрола, за емоциите, че повечето неща са на психическа основа. По-подробно ги разгледах. И колко е важна връзката с близките ти хора и как те могат да повлияят това, взаимоотношенията ти с останалите. Може би най-важното, което разбрах аз, е, че колкото хора да имаш около теб, които те подкрепят и искат да ти помогнат в някакъв начин, ти в крайна сметка сам трябва да се справиш с това нещо, защото трябва да имаш силна воля, за да се справиш с него. Да. Със сигурност. Повече трябва да оценяваме храната, защото, пак казвам, живеем в много забързан свят и просто гледам нещо да ядем, за да не припаднем и просто да хапнем, ето така, да имаме някакви сили, докато е друго. Да се опитваме да извлечем удоволствие от целият процес, а не просто механично да го извършваме. Тя го казва по много по... Може би не е всяко хранене, според мен. Понеже, примерно аз, да кажем сега, като трябва да бързам, хода на някъде, държа 5 неща, другата ръка съм хванала пица, не мога да се насладя спокойно. Смисъл, нали, не винаги може да се отдадеш едва ли не на храненето. Но понякога дори като имаш възможността да се отдадеш, ти пак не правиш. Да. За себе си говоря лично, не мога да казвам за другите. Така че, може би ще започна да се опитвам да прилагам това, което имам възможността. И също за осъзнатото хранене, че трябва да се замислиш дали това, което говорихме, че ядеш малко и след 15 минути, ако не ядеш, разбираш, че реално си се наял, докато ние понякога продължаваме да ядем, докато не преяждаме. И го ядем по-бързо. Да, и ядем много бързо, така че контрола върху това да осъзнаем кога сме се наяли, кога ни е достатъчно. И в смисъл да не се влияем на това изглежда вкусно. Ще си го хапна. Това ми мирише добре. Да, мирише много съблазнително. Аз съм пробвала това нещо с 15-те минути и буквално аз тогава почнах и наистина помага, защото аз в бързината да си сипа и още, защото е супер вкусно. И като добре, айде, може, защото знам, че не съм толкова гладна, но просто искам това нещо, защото ми е вкусно. И като изчакам и после разбирам, че ако го изям, буквално бих повърнала. Да говорим повече за чувства. Нашите емоции, как на нас ни влияе това като информация, която разбираме от него, а не да се опитваме да влияем. За да не ги оплашим. Да не ги оплашим, по-скоро да казваме как на нас ни се отразява цялата ситуация, вместо да се опитваме да променяме техния начин на мислене. Тоест да не ги съдим по някакъв начин. Всичко от него. Той, ако не реши сам, че иска да направи промяна, иска да започне да работи по проблема, който може би не е очевиден за него. Ти дори да знаеш проблема, просто не искаш не искаш да положиш усилия да го спреш. Не знам, според мен няма точно нещо, което смисъл да помогнеш по някакъв начин, освен от това да си до този човек. Смисъл буквално нищо друго. Просто
да убедиш човека, че винаги има подкрепа, каквото и да стане и да му кажеш... Да го подтикнеш към промяна. Дори не е нужно да говорите толкова много разговори, такива неща, защото твоите думи не че не значат нищо, просто те няма да направят промяната. Не думите, ами той самия. И това важи за всичко Това като буквално цяло. сега да кажа, че за всичко важи. Но ако все пак ти е близък човек, можеш да го подтикнеш, да потърси някаква помощ, да види кое ще му е комфортно по някакъв начин да премине през това. И факта само, че покажеш, че си до този човек, дори да не говорите на тази тема, е доста. Да, точно. Аз просто казах, че не трябва да са толкова чести разговорите, защото примерно някои хора като видят такъв човек и буквално това става тема за всеки техен разговор и човека може в един момент да каже, добре, престани, аз знам какво правя, остави ме, това си е мое решение и да се получи конфликти от това да се опиташ да защитиш човека и да му помогнеш, той в един вид ще се озлоби към теб. Това не е само вина на хората, защото каквото си говорим, не всички са толкова подготвени. Примерно, твой близък приятел да има това заболяване, ти да не знаеш по какъв начин да му помогнеш. Мисля, почти никой не е запознат с адекватната реакция и ти имаш притеснение, като се видиш с този човек, дали да го питаш, защото ти се притесняваш за него и се чудиш по какъв начин можеш да му помогнеш. Ти търсиш. Повечето хора го изразяват точно както каза, с лекции и така. Ти не трябва да правиш това, ти трябва да ти не правиш това не е добре за тебе. Обаче те просто го правят от собствено притеснение, защото ти не знаят как да реагират. Аз това казах, просто то е нормална човешка реакция да. Просто въпросът е, как да се опитаме по някакъв начин да помогнем. И казвам, че може би това може и да не е най-добрият вариант, да говорим нон-стоп с човека за това. Трябва да се правим да го разсеем от проблема, според мен. Защото той може да го мисли 24/7 и като се види с тебе това да ти е единственото нещо. Още повече да го задълбочиш. Да, и да го забиеш още по-надолу. Със сигурност трябва да се говори с независимо колко ти е близък човек. Ако се виждаш с някой и той има какъвто и да е проблем, независимо дали е от тези, които днес изговорихме, трябва да има и от двете и да обсъждате проблема, но както казаха, да не е основна тема на разговор, да мога да го разсееш от това нещо. В крайна сметка това е доста относително до всеки човек и всеки по различен начин се справят хората с това. И с различен човек да имаш различен подход. Това не във всеки, не знаеш как да реагираш. Там, ако въобще не споменаваш проблема с него и не говориш с него дори малко. Да, аз пак не казвам да не се говори, да. Може би има и значение до каква степен ти е близък човека, понеже не върви на човек, който не ти е толкова близък постоянно да му напомняш за това, понеже ти няма доверие по такъв начин, не сте на такава степен близки, но за човек, който наистина ти е в най-близкото обкръжение, тогава може би е по-подходящо да повдигаш темата по-често, да показваш подкрепа. Това с изразяването на твоите чувства и да кажеш, аз виждам, че нещо не е наред и се притеснявам за тебе. Това според мен е много хубаво, защото така хем повдигат темата, но не по обиден начин, просто показваш твоите... просто показваш твоите наблюдения, Сякаш насочено към... Не е толкова насочено към тях, повдигаш темата към тях, обаче е насочено но поставяш фокус към теб. Твоите емоции спрямо ситуацията, не да контролираш техните. Това е нормално, защото каквото и да си говорим, когато някой наш близък или човек, с който прекараме супер много време, не се чувства добре, по някакъв начин първо, че се забелязва и второ, по отношение и всичко малко се натрупва и върху теб. Е нормално и ти да се чувстваш зле от това, въпреки че той е човек, който страда, а не ти. Нито се гримирам, нито съм с дълга коса. Не се обличам по женски начин, не обичам прилепнали дрехи. По мене не съм най-слабата. Просто по-кавичка съм си бих казала. Но аз харесвам това от себе си. Някак си
Точно защото не съм изглеждала винаги като общо приятата визия за момиче. Обаче някак си това до някаква степен по едно време спря да ми пука. Просто намерих плюсовете в това, да не съм с перфектна фигура. И харесвам се. Обаче, когато е в крайна степен, както беше при мене, защото реално имах... Ако бях продължил по същия път, можеш да започна да приемам инсулин, много здравословни проблеми щяха да ми дойдат. И когато вече е в... Нищо, не трябва да се прекалява с нищо. Мисъл, трябва да се харесваш, обаче и да следиш здравето си, дали си окей. Трябва да си правиш кръвни изследвания, някакви такива неща, за да видиш, ако имаш някакъв реален проблем, който е свързан с здравето си, да намериш начин да го правиш. Не съм от най-фините. И точно по същия начин, както Мария ви каза, миналата година бях качил едни килограми, които даже ме е срам да ги изрека, за да си ги запазя за себе си. Не ми беше окей. И да правих какво трябваше. Сега не че се харесвам, но е поне аз така го виждаме 10 пъти, много пъти по-добре, отколкото е било преди една година. При момчетата стереотипите са доста по-различни, реално. Там не гледат толкова дали си фин или дебел. Да, или дали си висока. Това са неща, които горе-долу идват от ген. Да. И момчета като са ниски, примерно, много се притесняват. Те нищо не могат да правят по въпроса. Напротив. Операция на тазопредената кост. Да, обаче първо за плочките, според мен и там мускули като цяло е по-голям проблем, защото примерно е по-лесно да качиш или да свалиш едни кила, отколкото да направиш мускулна маса. Метаболизма са глупости. Напротив, това е ген. Глупости са. Алекс, това е ген, който идва. Глупости са. Не, даже не е ген. Ами просто колкото повече енергия изразходваш, толкова повече енергия ти трябва и я гориш по-бързо, за да добавиш нова. Да. И буквално хората, които тренират нон-стоп, те затова ядат нон-стоп и могат да си позволят да ядат всичко, даже повече от човек, който не тренира, защото те ще го изпитат за супер малко време, а пък ние за повече. Той точно това каза, има хора, които просто пък имат проблем да качват килограми. Те колкото и да ядат, не могат да... Дори когато тренирам. Просто не могат да качат килограми. Се опитват даже да качат килограми, но остават слаби. А има хора, които дори да не ядат толкова, просто много лесно тялото им предразполага да качват килограми. Точно. Защо? Защото е една много интересна тема, която тя се знае, но просто не се коментира толкова често и е хубаво всички да се информират за това, всички да знаят как да подходят към човек, който има хранително разстройство на травене. Дори когато родителите ти, примерно, не могат да видят, че ти имаш някакъв проблем и те трябва да знаят, защото ако не се коментира, просто ще се въртим в кръг, нищо няма да стане.